Средно на година бюджетът търпи 43 милиона лева щети от продажбата на имоти под себестойността им, съобщават от Националната агенция по приходите. Оттам предупреждават, че данъчните имат право да поискат обявяването на подобни сделки за недействителни. В тази връзка през миналата година от приходната агенция са възложили 281 ревизии на рискови лица. Установените допълнителни задължения на 246 строители и инвеститори са в размер на 33 милиона лева. И през 2015 година агенцията ще предприеме редица мерки, сред които проверки и ревизии, срещи с представители на строителни сдружения и браншови камари, информационни кампании и други, за да намали рисковете от неотчитане и недеклариране на приходи и доходи в този сектор.